Окей. И това ще ми е втория темп. О, значи тук съм увелич. Точно съм увелич. Уита. Guardian точно има. Гати. Ще видя за нещо да бия Guardian. Окей, перфектно. О, супер. Трябва да взимаме флаксовете. Ще видя тук дали има стотинки. Има. Ни стотинки, няма ми свърши, трябва да едни 15. Ще ми трябва повече флакс на къща. 13. Мисля, че ще мога да взема нещо от тях. Дървара, някоя дървеница няма. Бърчвуд. Знаеш какво? Fuck it, man. Fuck it. Отваряме чист чест. Няма времето за братва. Айде спред се. Айде спри се ти. Да, ти ще умреш, защото не подаш нищо. Вземай и тия айрон барове. Лъка ще го държим. Окей. Няма отите само да си сложа. Това обаче верно би е по бая. Тук на дървелима. Това някой ли е? Не. Черен чест обаче. Ще ходим насам, защото виждам още един черен чест. Там мисля, че виждам черен чест. Или поне виждаме това. Ще се опитвам да го взема. Да видим и там какво има. Виждаме една ябълка. Перфектно да се хилне малко. Сега би трябвало да е... Охо-хо. Супер. Мапче да знаем да е такова ще ни трябва. Перфектно вече има и точно въже. Айде. Им печага. Там също виждам някой, ма кой е? Окей, взехме чемпион, взехме кора. Окей. Ще се постави. Ще ходя за натам, ще трябва да взема и местото. Черен чест. Това е Chief. Има точно 12 месце. Айде убихме и мухата. Два Ancient Core, окей. Имаме бая пачки, срани ме бият.
Окей. Този дървар какво продава? Окей, това ще ми трябва 1, 2, 3, 4, 5. Това ще ми трябва 1, 2, 3. Около... Ще ми трябва само... Да вземем още. После около... Колко ще ми трябва? Майче 5. 1, 2, 3, 4, 5. Не мога. Трябват ми 5 стинки. Перфектно. Така, тук влечинга ако има, ще ми е перфектно. Ще мога... Не мога ли също да я взема? Не мога, какво ми трябва вече? Това беше, аре ще го вземе. Левеца. Това всъщност би трябвало вече, това ще не е. Добре, за влечинг да вземе. 1, 2, 3, 4, 5. Така. После нормално дърво. Значи ми трябва я. Аре ще вземе колкото се може. Колко има сега? И 16. Окей. Камъка мисля, че това ще не е достатъчно. Не, всъщност по-добре ако взема. За всеки случай. Тук... Какво е това, бе? О, hell no. Не. 7 минути имаме 2 джема. Окей. Връщаме тук и ще взема още дърво. Колко ще ми трябва тук? Не се лъжа, 2 стекчета. Инчен бо, така вече му... Охо-хо! Чеки малко, чеки. Така. Ще вземем още крави, защото ми трябва. Чънки, ама няма го ползвам всъщност. Казах, че няма го ползвам, бе. Сложим това там. Барка... Няма ми трябва всъщност. Уит обаче ще ми трябва още. What the fuck? Окей, брат. Окей, абсолютно посран. What the fuck? Окей, него ще го убием, защото ми трябват още пачки. Те пачки. Казах да ми дадеш пачки, дай пачките, дай и тези пачки. Окей. Ancient Bone, обаче мене няма ми трябва. Това също няма ми трябва. Финта мисля, че ще ми трябва. What the fuck? Още един вилиджок. О, дем, и там ми е лодката точно. Там виждам още един Guardian, by the way. И Archer, на който аз мисля, че трябва е така. И what the fuck?
Братле, имам Ancient Ball за тебе, ти не го щеш. Fuck it, окей. Още един. За дали ще го приеме. Здрасти, пичага. Дай искам да ти го продам и аз ще взема това. Имаме то. Руби туш ми трябва. Обаче нещо да се спомва. Добре, за сега само това ще го сложим. Нямам повече кол, тук продава кол. Дърварче, колче. Данкешун. Бум. Така, значи сега какво ще ми трябва? Трябва да смелтна златото. Тус повече няма ми трябва, бе, какво не разбира, че не ми трябваше. Окей, обавим, трябва да смелтнем това злато. Ще вземе, всъщност, нещо това. Трябва да взема и стрели. Ще вземе така. Уита, всъщност не знам колко ни трябва. Ще отида малко да поправя лодката, да видим какво друго може да ми трябва. Ще взема всъщност стрели. Защото имам бая пари. Кой? Лайтнинг. Не толкова. Така. И сега нека да ходим да видим. Там още един вилидж има, брат, лъдъв. Там според мен е вилидж, дето преди малко бях, макар. Някой ме на там сега. Ще видим колко мога да оправим тук. И там виждам, че има някой като дупка, трябва да я оправя това. Тъй, окей. Да започне няма. Опа. Да маунтайн бара трябва да си го взема. Тук мога. Нямам достатъчно лит. Нищо, сега ще го правим. Пинк джем нямам. Трябва да видим къде е. Той е бил точно до мене. То там ли е, бе? Да, колко нямам повече. Ти нямам камик. Окей.
Спомням си, че тук се спомняше Луи, те сега ще вземе. Трябва да си взема и баровете, и какво друго? Трябваше да колко още ми трябваше. Златето са недостатъчни. Това не е достатъчно. Луите той. 23, това не е достатъчно. Окей. Значи, мисля, че с това съм вече готов да ходя да цепя Боб. Боб. Това не съм. Мен ми трябват камъни, бе, камъни. Тук един продаваше камъни, аз си спомням. Ти продаваш камъни, не, ти продаваш флинт. А вие, господине, да. Това, ако не е достатъчно, да го разпределите. Окей, бегаме насам. Ще вземем дълго за всеки случай. Пари в повече никога няма. О, трябва да направя флечинг тейбъл, бе. Окей, връщаме се обратно. Тук още не сме готови. Трябват ни Flax Fibers. Крафтваме си флечинг тейбъл. За тук отмис. Так. Опа! Кой ме сред на мене? Кой? Обаче нямам никаква храна. А там има крави. Арам зам, гули, рам зам. Така ли, бе? One-shot. Окей, двигател е готов. Това е готово. Ако не се лъжа само това. Двък. О, тази стъпа. Окей. И вече сме готови. Окей, 20 минути, Damn, окей. Не го очаквах да е чак толкова бързо, брат. What the fuck? Значи аз съм се спънал в някакъв супер инсенси. Damn. Това значи, аз верно като съм казал, че ще го бия за път. Половин час съм бил прав. Аре бе, как ми го отцел? Окей, братле, ева. Окей, това трябваше да го удари.
Ши! Няма повече се. Значи да, като тяло съм много зле с лук. Аре, пърче! Сега пърче. Не бе. Чакай, просто се скрия. Окей, мога да ме бие. Факт обаче, че няма абсолютно никакво захилване. Не ме кефи. Аре, пърчи ме. Thank you, брат ме. Не мога да почвам. Аре бе. Виж. 1 HP, брат. 1 HP. Holy shit. Holy fucking shit. Окей. Окей, пичове. Това беше. Така че официалното време за този ран е 23 минути и 49 секунди. Благодаря за вниманието.